След малко идвам. Хайде. Раши, направих тази гривна за теб, за твоята ръка. След като ти я вържа, всички недоразумения между нас ще бъдат изяснени. Никога няма да забравя, че сега аз съм тук, благодарение на теб. Докато мен ме нямаше, ти беше тук и сама си се грижила за семейството.